взимаш. Сега пускай ми това тук. Тиктока. Защо? Що? За да може да се насърчават и нашите други брати и сестри. Мама, телефона ти ще се развали. Така. Така. Айде готово, дръжнем камерата. Само. Други обувки имаш ли после? Не, аз ще събия. Ето така държиш. Ей с този телефон така държиш. Така готово. Чакай малко сега. Като вървиш на комаш, ще има вътре буркане, такова. Ако го намокни, слага отдялото върху себе си, да не го намокни. Дай фърли тази отделото отгоре. Сега, сестрани, как Дай си зави. казваш? Зинка. Зинка, бъди благословена в името на нашия Исус Христос. Амин. Благодаря на Господа, че наистина много трудно дойдох, но благодарим на Господа, че сме тук на това място, въпреки дъждовно времето. Но вярваме, че Бог благославя тази вода и Бог е осветил тази вода. Сега, сестра ми, аз ще те кръщам в Йоана. Словото Божие казва в Матея 3 глава 11 казва Словото Божие ето така. Аз те кръщавам с вода. Но онзи, който идва след мен, той е по-силен. Той ще те кръсти с огънят на Святия Божи Дух. Благодариме на Господа в името на нашия Исус Христос. Дадено ми е чрез Святият Божи Дух да ти дам онова, което Духът на Господа. Айде да насам сега. Слагай се на крака така. Така, ама първо чакай малко. Сега. Зина! Да. Обещаваш ли от тук нататък да му служиш на Господа твоя Бог с дух и истина? Да. Обещавам. За това ми е дадено чрез Святият Божи Дух. Кръщавам те в името на Отца и Сина и Святият Божи Дух. Боже! Благодарим ти. Боже, благодарим ти, татко. Благодарим ти, Боже небесни Отче, за твоята милост и благост, която ти днес показа, Боже. Боже, в името на Исус Христос, нека тази болест да изсъхне в името на Исус. Да изсъхне, Боже, и плод, никога да не дава. Но, Боже, нека тази вода да я умие, да очисти в името на Отца и Сина и Святият Божи Дух. Амин. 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 Не, даже не ми е студено. Зависа, не си е. Ако иска някой да дойде да се запише в книгата на живота, днес е благоприятното време да дойдеш в град Гълъбово. Град Гълъбово, Старозагорско. Нека Бог да благослови всички мои брати и сестри в името на нашия Исус Христос. Това беше от мен, от вашият приятел брат Бисер Благовестителят. Една душа казва е по-ценна. Една душа казва небето се радва. И небесните ангели слизат от небето и помазват и благославят в името на нашия Исус Христос от Назарет. Молете се за мен да се пребера благополучно. Бог да опази всички нас в името на Исус. Ето я сестричката, Бог да я благослови. Тя е чисто нова, благословена от Господа. Амин. Сестра ми, отивай бързо в колата. Хайде.